Организации искат различни условия за работещите в сектор чистота. Кои са те? Нова реорганизация на движението в квартал Железник дава предимство на градския транспорт. Новият старши треньор на Верея бе представен официално в Стара Загора. Госпожи и господа, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Две искания имат от Българския център за зелена икономика и синдикат Зелена икономика относно работещите в сектор чистота. Едното е необходимост от сериозно повишаване на заплатите в сектор почистване на улици в страната поради тежките условия на труд и рисковете за здравето на работниците. Другото е искане за национално изследване на здравния статус на работниците в сектора. Българският център за зелена икономика и синдикат Зелена икономика искат да насочат вниманието на правителството и обществото върху ниското заплащане и лошите условия на труд на работещите в сектор чистота. Стара Загора е пионер в национален мащаб в усилията за подобряване на качеството на въздуха, на градския въздух. Град Стара Загора инициира и петиция до Европейския парламент преди няколко години. И това предизвика от страна на Европейската комисия санкции срещу Република България и свързани с лошите условия, свързани с атмосферния въздух в големите градове. Трябва да кажем, че това е национален проблем и едни от жертвите на този национален проблем са хората, които работят на улиците и чистят нашите градове. Става дума за жени от ромски етнос, които рискуват здравето си според синдиката и работят в лоши условия. Независимо, че те са с ниско образование, от Българския център за зелена икономика настояват за по-високи заплати и за подобряване условията им на труд. Извършена е реорганизация на движението в Старозагорския квартал Железник, която дава предимство на градския транспорт. Вижте информация от прес-центъра на общината. Извършена е реорганизация на движението в Старозагорския квартал Железник, която дава предимство на колите на градския транспорт. Във връзка с изпълнението на одобрен план за ревизия на организацията на движение на улица Младост, в кръстовищата с улица Загорка и Иван Вазов и улица Архитект Христо Димов, съгласуван от сектор Пътна полиция, са въведени нови правила на движение. С оглед осигуряване на предимство на превозните средства от масовия градски транспорт, се променя предимството на следните кръстовища. Кръстовищата на улица Младост и улица Старозагорско въстание, като улица Младост става улица с предимство. Кръстовището на Младост и Иван Вазов, като улица Младост става улица с предимство. Цитираните пътни участъци са снабдени със съответната вертикална сигнализация. С реорганизацията на движението ще се даде възможност за превозните средства, изпълняващи обществен превоз на пътници по автобусни линии, да се движат с предимство. Резултатите от международния двугодишен проект по програмата Еразъм Плюс, Моят път, Твоят път, нашите споделени културни идентичности бяха представени от учениците от Румен Руан. Те са българските участници в проекта заедно с Испания, Швеция и Италия. Гимназията с преподаване на чужди езици Румен Руан от 2 години участва в международен проект на Еразъм Плюс. Той обхваща ученици от 4 държави – България, Швеция, Испания и Италия. Проектът е на тема междукултурни различия и начини на преодоляването им. Така искам да представя и темата на нашия проект. Той се казва Моят начин, Твоят начин, нашите споделени културни идентичности. Моят начин като начин на мислене, като начин на поведение, като отношение към света, като правене. Твоят начин може да не е моят начин, но трябва да намерим начин да живеем заедно и да общуваме, да постигаме общи цели. Как изследвахме тези културни характеристики в къщи, в училища, навън, с
спирахме се на темите за иерархията. Дали се обръщаме на малко име или на господин и госпожа. Разглеждахме ситуации, в които имаше проблеми с управлението на времето, пространството, груповата ориентация. Ние имаме един уникален шанс да имаме партньор испанско училище, което всъщност е каталунско училище, като ни въобще не е Испания и идеята за груповата ориентация ни се оказа доста благодатна. Наблюдавахме общуване, как ние общуваме, как другите общуват с нас, как другите общуват помежду си и се задавахме въпроси като културни детективи. Дали това, което виждаме и ни озадачава, дали то е универсално, културно или личностно. Много често в общуването ние имаме проблеми, защото не си даваме сметка за разликата между тези три. Понякога проблемите не са просто личностни, а те са културни. И тези културни различия ни се струва, че те бяха много интересни за изследване. От гимназията в Стара Загора участват 30 ученици. Те са в ролята на културни детективи, които събират информация за особеностите в общуването с хора с друга културна идентичност, описват ситуации, в които възникват проблеми, основани на различни ценности и норми на поведение. Създават материали, с които да илюстрират културните сблъсъци и предлагат решения за успешното им преодоляване. Ние много се забавлявахме лично, докато участвахме в него и смятаме, че се получи успешно и изглежда доста добре. И това накратко представя работата, която извършвахме по време на целия проект. Културни детективи. Да. Той използва най-новите и най-модерните технологии. Докато в Италия кукленият театър е наречен още и опера ди пупи, използва, датира още от 15 век и те италианците много държат на своята култура и история. Техните кукли, докато гостувахме в Катания, посетихме една работилница. Те ни показаха колко труден и едновременно старомоден е начин за създаването на куклите, които участват в представленията. Те са много тежки, имат метални накити по тях и са малко зловещи. Аз ще ви разкажа малко повече за барока. При да отидем в Италия, направихме презентация, която отразяваше разликите между барока в Италия и епохата барока в България. Тъй като когато барока се разпространявал и с Европа, България е била под турска власт. Когато барока е дошъл тук, ние сме били малко закъснели, но въпреки това той е оставил следите си тук. Като например Народния театър Иван Вазов, той е барокова сграда. Самия барок започва през 17 век точно в Италия. Това беше първият проект, в който съм участвала. Той ни помогна на всички ни да се превърнем в културни детективи и да се потопим по-надълбоко в живота на сицилианците, точно ние. Ние научихме повече за семействата им, за традициите и обичаите им. Дори ходихме заедно в тяхното доста потискащо училище, защото преди е било нещо като църква или манастир. И по-точно ние успяхме да се запознаем доста подробно с кукления театър в Катания. Реализирани са 4 обмена. В България през 2015, в Испания 2016, в Италия 2016 и в Швеция 2017. Координатори на проекта са Таня Маджарова и Ирена Личева. Глобалната цел е умения за разбиране на различният от нас, за поставяне под въпрос правото на нашите норми, стереотипи и ценности да бъдат единствените, чрез които се обясняват и оценяват критичните инциденти в общуването. Участниците представиха приложение игра, което илюстрира по забавен начин откритите от културните детективи различия. Продължаваме с спортните новини. Новият старши треньор на футболен клуб Верея, Илиян Илиев, бе представен пред медиите преди старта на подготовката на Старозагорския клуб за новия сезон. Вижте какво каза на старта Илиян Илиев. Важното е да съберем футболисти, да направим подготовка. Трябва нещата доста бързо да се случат като селекция и като лагери, започна Илиев.
По принцип, Верея миналата година направи сезон, който така, както се разви, може да се покаже, че направи добър сезон. Въпросът е на нашия да първо да направим, както говорихме, селекция. За сега имаме само две нови момчета, напускат 7-8 човека и може би сте по-добре запознати, че са някои от основните футболисти, като нали, Бандаловски, Данкон, другият централен защитник. Да, и да не ги изброявам, вие ги знаете, и така че за сега имаме само двама нови. Едно младо момче. Сега ще го представим видим. Испанец. Да. Ще го видите и другия. Реших да върна Милен Танев, той е тук местно момче и сме работили заедно и го познавам. Имаме търсене на доста, на доста постове. Мисля, че ние ще започнем 14 човека, плюс 2 на вратари 16. Целите сега, аз ви казах, Верея миналата година завърши 10-ти в редовния сезон. Се стараем да го подобрим това нещо. Да направим пак така спокойна година, каквато се случи предвид на това, че спечелиха баража, за да изплезаха в по-горната група. Но първото и важно нещо, преди да говорим за цели, са те неща, които ви казах, да насъберем. Трябват на 3-4 човека добри, в смисъл вече те, които са на нивото поне на тези, които излизат. И разбира се, да ги съберем в кратък срок, тъй като в това ни почваме де-факто същинската работа на 15-ти и първенството почва на 14 юли. Всяка една тренировка е важна и е важно да съберем поне до лагера, тръгваме на неделя, може би, ще замине на лагер в Говедарци. До 30. Винаги съм бил оптимист, позитивен човек. Не съм имал проблеми, дори да съм имал негативизъм срещу мен. Желая успех на моя предшественик Александър Томаш Берой. Надявам се да успее, завърши Илиян Илиев. Гросмайстор Карпов гостува на шахматен турнир в Стара Загора. Причината – откриване на 11-тия турнир за деца Тракийско конче. Световният шампион по шахмат Анатоли Карпов ще посети Стара Загора и ще открие 11-тия турнир по шахмат за деца Тракийско конче. Децата шахматисти от едноименния Старозагорски клуб с вълнение очакват и се подготвят за срещата си с именития спортист, съобщи Таня Михайлова от Народно читалище Георги Бакалов, което заедно с община Стара Загора е организатор на турнира. Откриването е на 17 юни от 10 часа в Общинска спортна зала Иван Вазов. До момента за участие в турнира са се записали над 120 деца от Стара Загора, Свиленград, Пловдив, Казанлък, Раднево и други. Ще участват деца и от другия Старозагорски клуб Траяна. Класираните на първите три места ще получат парични награди и медали, а останалите грамоти. Много хубава инициатива. Всяка година от общината и читалището Георги Бакалов се организира състезанието. По-скоро насочено към начинаещи, но те всъщност, те всички малки деца са начинаещи. И за голяма радост е поканен и самия 12-ти световен шампион Анатолий Карпов. Ще опитаме да организираме така възрастните любители да го посрещнат в градинката от 11 часа, градската градина, до беседката, там където можем ще направим нещо импровизирано на големите фигури като игра, като състезание, където той просто да дойде, да им разкаже нещо, те ще го питат със сигурност за световните му мачове и с Корчной, претендентските и с Каспаров после. А преди това той ще дойде от, чакаме го някъде от 9 до 11, да дойде в Иван Вазов, за да открие и надяваме се да даде автографии на децата от детския турнир, преди да дойде след това при големите в градската градина. Програмата на Гросмайстора в Стара Загора включва среща с любители шахматисти в парк 5 октомври в 11 часа, посещение на мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора и други забележителности на града. Анатоли Карпов е 12-тият световен шампион по шахмат. Печели титлата в полуфинален матч срещу Виктор Корчной, тъй като световният шампион Боби Фишер не защитава титлата си. Остава в историята с невероятните си сблъсъци с Гари Каспаров, които след над 100 партии са с лек превес за Каспаров. Велик майстор на позиционната борба, еншпилите и най-вече профилактиката и разгадаване замислите на противника. С голям принос за превръщането на шаха в професионален спорт.
роден на 23 май 51 година в Русия, световен шампион от 1975 до 1985 година. Карпов е спечелил над 150 турнира. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Красива вечер от мен. Повече новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg.